В първия си мач от новото първенство на Северозападна трета лига, футболистите на Бдин посрещнаха отбора на Левски 2007 от град Левски. Момчетата на новия старши треньор Анатолий Тонов започнаха пределно мобилизирани и натикаха гостите в собствената им половина. В 16-та минута Стойчо Стойков центрира отляво и Мартин Николов засече топката с глава във вратата на гостите. След като поведоха в резултата, домакините постепенно намалиха натиска и футболистите на Левски изнесоха играта в по-предни позиции. Така се стигна до 42-та минута, когато голмайстора Мартин Николов скочи за висока топка с бутоните напред и получи директен червен картон. Секунди преди края на първата част, при един ъглов удар, най-съобразителен бе Ивайло Иванов и от близко разстояние отбеляза за 2-0. През второто полувреме домакините се прибраха в собствената половина и гостите започнаха да диктуват действията на терена. В 51-та минута гостите стигнаха до попадение чрез Иван Минчев. 9 минути по-късно Радослав Захариев засече с глава центриране на Ивайло Иванов, но топката мина на сантиметри от десния страничен стълб на гостите. Футболистите на Левски продължиха да имат превес, но домакините стигаха до по-опасни положения на контратака. В 68-та минута Йошов не успя да засече коженото кълбо на чиста позиция. Домакините имаха претенции за дуспа в 86-та минута, но главният рефер остана безмълвен. В 90-та минута Кристиян Йошов отправи силен удар, но топката облиза напречната града и излезе в аут. Ценна победа, трудна победа. Тръгнахме добре, малко поотпуснахме нещата, може би след първия гол. Неприятно остана в края на полувремето с, според мен, пресилен червен картон директен на наш състезател. Хубавото беше, че пък точно в края на полувремето успяхме да отбележим и втори гол. Това малко поуспокои нещата. Доволен съм от момчетата. Стараха се цяло второ полувреме с 10 човека. Можехме и да вкараме с 10 човека още едно попадение, да бъде малко по-спокоен финала. Но в крайна сметка доволни сме. Първи матч, леко напрежение имаше. В крайна сметка важно е 3 точки. В следващия кръг Бдин гостува на едноименния тим от град Павликени.